Здравейте, хора! Аз съм Еда. Аз съм Ани. А ние сме хаштаг номер 1. В днешното видео ще ядем спагети, чипсове, ще видите. Да. Но, преди да започнем, харесате това видео и се абонирайте с камбанка. Да, извинявайте. И се абонирайте с камбанката, за да получавате нови известия, когато качваме ново видео. Добре, нека да започваме. Така, първото нещо са ето тези спагети. Тя е с такова, без. Колко би отдал? Аз давам 9 от 10. Моите са без вкус и давам 8 от 10. Моите са с подправки. Подправка, извинете. И нещо ни липсва, Ани. Знаеш какво е то? Ай, познайте. Пиене! Какво стана? Няма магия. Нищо, остави. И ще прекараме и без вода. Да. Моите нямат никакъв вкус. Моите пък имат, защото сторих подправка. Добре, хора. Когато си изядем тези спагети, ще се включим. Готови сме. Добре. Следващото нещо ще е киндер, но за това ще ни трябва магия. 3, 2, 1. И ето тези работи. Малко се смяхме. Няма нищо. Да. Нека да ги отваряме. Извинете. Не ме интересува. Сега ще видим колко ми са. 10 от 10. Ама аз не съм го опитала. Това е колко са пани. На мен се падна някакво момиче. И аз давам 10 от 10 за киндера. Ето го. Сега ще го построим. Сега ще го построим. На мен Мики Маус. Да, на нея Мики Маус се падна. На нейното Дисни. Моето ми е. Твоето някаква зоологическа градина. Имам някакъв стикер за Джинк. За какво? За чантата й. И тук са лепи. И така, аз го сглобих. И аз моето го сглобих почти. Не знам коя е тъс. Ако вие я познавате, пишете в коментарите. Ето моята Мики Маус. Но... Имам някаква картинка. Не знам, ако вие знаете, пишете долу в коментарите. Че си го тук видите. Аз давам за киндера 10 от 10. Много е вкусно. Добре. Тук направихме трошички на дивана. Добре, нека да го оставим на след. Така. Следващото нещо е нещо като киндер и то е милка. 3, 2, 1. О май гад. Милка. И то са такива вълнообразни неща. Аз сям киндера. Съжалявам, хора, но аз не обичам такъв шоколад. Няма да ям, не. Аюцин.
бих дала 5. Не, 6. 6 от 10. Така. И най-последното Нещо е Рафлс. Сега ще го тествам. О, малко ще е кисел. Той е с кетчуп. Не е лошо. Знаеш ли на пародията? Аз давам 7 от 10. Не е лошо. И аз бих дала 7 от 10. Това беше хора от нас, но след няколко часа ще качим още едно тайно видео. След този веднага правим и другия. Така че бъдете на линия. Утре ще има 2 видеа, за да може да се почина през тези дни. Така че да. Да, ако ви е харесало видеото, дайте палец нагоре. Абонирайте за канала. Да. С камбанката, за да получавате нови известия, когато качвам ново видео. И да. Чао!